Здравейте, приятели! Добре дошли отново в каналът на Кико. Правя поредното видео, в което ще опитаме да поправим един проблем. Преди малко на тази кола светна чека, жълтия, който е, и искам да разбера защо и какъв е проблема. Отделно, когато върви колата, забива, пада и мощността, като не се форсира добре. Така че сега ще проверим къде е проблема. Както ви казах в предишното видео, ще и направим диагностика с един страхотен апарат, който ви го демонстрирах миналия път. Това е апаратчето. Страхотен апарат, който ви показва грешки, трие грешки и всичко, което ви трябва, за да разберете къде може да е проблема на вашата кола. Затова сега ще го включа, за да направим диагностика. Но ето го, апаратчето тръгна. Но преди да направя диагностика, в предишното видео ви казах, специално на тази кола е с газова уредба и дава грешка при диагностиката, затова трябва да откачим предварително, всъщност да изключим газовата уредба, за да може уреда да се свържи с компютъра на колата. Ето тук вече сме бушончето, което трябва да освободим и да го премахнем, за да изключим газовата уредба, след което ще направим диагностика на колата. И така, приятели, вече сме вътре. Даваме на контакт и натискаме OK. Ето, машинката почва да работи. Както ви казах, страхотна машинка. Ето, веднага показва монитор статус. Натискаме OK и тук вече ще ни даде грешката, която се е появила, а именно P0240. Turbocharger, Supercharger, Boost Sensor B. Циркуит. Така. Има и втора страница. Нека да видим какво пише. Пак също Turbocharger. Значи има свръхналягане в турбото. На момент се получава и излиза тази грешка. Сега, преди да я изчиста, ще погледна отпред около турбото дали няма някакъв проблем. Затова сега ще излезна така. И нека да отидем отпред. Да разгледаме. И така, тук на турбото ми се струва, че всичко е нормално. Може да е някой от тези сензори. Евентуално тук има някакви маркучи, които тук вече имаме проблем. Имаме скъса маркуч. И може би от това е целият проблем. Сега ще се опитам да го оправя. Само че от тези фабричните скоби, които, я да погледна, тази
Май ще излезне, нямам такива клещи. Да. Ето е, скобата излезна и маркуча е скъсан. Така. И така вече маркуча съм го оправил. Даже му сложих и фабричната скобичка. Надявам се, че от това е било проблема. Сега ще влезнем да изчистим гречката. И така, скъпи приятели, вътре сме при нашия помощник, страхотна машинка. Който иска такава да се закупи, може да ми пише налично за повече информация. Машинката е страхотна. Показва кодове, трие кодове, показва въобще къде бе проблема. Има 8 езика. Да, за съжаление няма български, но има руски, френски, италиански, английски, който където е най-добър. Сега ще преместя на изтриване на кодове. Натискаме. Сигурни ли сте, че искате да изтриете? Да. И... Добре, всичко е изтрито. Сега излизаме. Всъщност натискаме ОК. И всичко е готово. Сега би трябвало да... Ето, няма кодове повече. Така. Добре, сега ще изключа куплунга. Ще дръпна уреда и ще запаля. И готово, скъпи приятели, както виждате, колата вече е в стандартния режим. Чек лампата загасна, круиз контрола се показа и така грешка P0240 изчезна с налягане в турбокомпресора. Така, за сега колата се форсира добре. Надявам се, че проблема е бил от този маркуч. Това беше от мен. Ако уредчето ви харесва и ако имате нужда от такъв уред, пишете ми налично или натискайте на линка в профила ми. Там ще намерите повече подробности за този диагностичен уред. Чао и до следващото видео.